Здравейте, аз съм Девилчо и това е втори епизод на Survival. Уи, Девилчо. Да, казах, че ще правя един клип на седмица, но ми е скучно. И реших да направя клипче. Така. Преди малко снимах на League of Legends. Не мисля, че го кача това клипче. Губихме. Искам да пием, но... Съправи. Какъв видях Айрон? Точно тук. Добре. Дам това гол. Айрон. Се качвам догоре. Преди време казах на един приятел, че ще кажа направя геймплей клипове. Така, нали няма... Нека... Нали няма да говориш. Искам ти съм, че говоря. Той го е срам. Не знам защо. Също е качва... И той също е качва геймплей, но без да говори. Или слага музика. Също да слага музика. Аз предпочитам да говоря. Според мен е много по-интересно. Защото съм гледал други хора, които качват геймплей. И е много по-интересно с мен, с тези, които не говорят, тези, които говорят. Този епизод също ще е някъде 12-13 минути. Това може да е на един клип. И тъй като че да не го свързвам. Не свързвам някакъв клип. Чувам паяк. Клипта ми свършва. Нямам торчове. Нищо не виждам. Да, това са два крипера. Не, няма нищо. Грава. Се връща назад. Тук няма подивля вода. Айрон. Взимам го и съм махам. Уа. Не взял еще около 10 минут. 10 минут. Ах, вчера. Ах, стол еще не увидях. Не, он тут потих. Супер! Проходно. Значит, разом прав. Значит, по ней на кирка. Ну, не, направил и сега. Цакам и се взех спигара. Това съм на ябълка. Ням-ням. Скача. Значи в тази пичка сложа половината кол. Само да спича това. Да се амбил. Трябва да бъдво. Но те, тези.
Не знам да спомням ачивменти. Вау, имам да. Така е тук от Power Bench. Страх, опа. Това е чудо. Сега ще видя Венция. Така. Ферма. Болт. Не спика риба, морел си. И да открия диамант. Чудно. Това съм изпълнил. Дървен меч. Не знам защо ми е. Зърден. Ще се направя оп. Айде меч. Така. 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 Вече съм готов. Така, да, ще го се взема после. Ще сме отни. Долу. Сега ще го взем. Съм направил на уит ферма. Ще взема хляб, защото ще го много хляб страната. От началото имам доста голям проблем с храната. Предполагам, че може да умра. Та е влава. За да пуши ще се стича много, много бавно. Сядам, окей? Може да се пече там. Да, страшно звуци. Супер. Да. Сега също неща. Не сказала сега. Ай, тук съм потрила малко аера. Къде съм? Зачу да съм. Аут. Става на бълка. Съм си твърна коза, да чувам някакви шуми навънка. Тя се бъра малко си идове. Тревичките. Сам, от въпвътва. Нищо виждам там. Много постройка.
Я хочу очень някакви кладенци в пустинята, но не сега съм виждал. Там един от тях. Да видим. Си мислях. Кладенец, сандстон. Ясно. Аз пак можем да лъвам там всичко направим под бърт. Ще е спара. Така, добре. Сега сандстон. В какви говоря? Сид, не санд. Само да ще стигнем. Ето ми три. Колко съм учен, че ако събра три, съм махал. И не се събира. Хайде. Защо ми пада? Скапан сит. Един. Един сит. И менка. Махам се. И тук. Малко. Ето на чумерите, като направя дървен хол. Не ми спя на къщата. Вау. Ето, добре. Рано ще се смотва. Achievement get. Счастливо, когда второй эпизод и доктор. Да, только за кран, туда. Еще правильно. Ну, что-то про саму ферму, ты с первым клипом. Добре. Старта беше вместо този клип. Довиждане.